Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Както може да видите, почти всички апдейти вече са направени. Доколкото прочетох, има добавена и карта за дрифтове, до която обаче как можем да стигнем, нямам никаква представа и предстои да разберем. За инвентарът и за животните все още нищо не са написали, така че най-вероятно просто са направени, но не са пуснати. Сега ще разберем. Вие ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И за хората, които не са разбрали, днес имам рожден ден и за първи път ще бъда наживо на рождения си ден, като ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. Започваме в 19:00, ще бъдем аз и монстъра и ще се забавляваме заедно с вас. А сега, да започваме. Опаля, защо се събудихме на среднищото? Така или иначе, днес няма нито маркетплейс, нито аукцион. Нека направим нашата супер за дрифтове. Айде, майсторе, дрифт кит. И да ви покажа как може да стигнете до мапа за дрифтове. Ох, новите звуци са толкова добри. Идвате до този тук, олеле! Как ще тяга да ме ударят? Качвате си колата отгоре. И му казвате, че искате да ви закара до това място. Като после как се връщаме оттам, нямам никаква представа, най-вероятно пак ще трябва да търсим нея. Мислих си, че е мъж в началото да има. Оля-ля! Тук има бензиностанция до мен. Добре, добре, личи си, че е по-ново. Ами добре, да потегляме и да видим. Колко ще успеем да дрифтим? Добре! Мале, лагна. Тук изтървах дифта заради лага. Имаш и друг играч. Тук дори си имаме лини. Алелей! Алелей! Направо се потрошихме. Определено ще ми трябва малко тренинг, докато свикна с дрифтането в тази игра. Аз най-много съм свикнал в GTA, въпреки че там дори не се дрифти като хората. Значи ще си имам урок за следващият път. Да се понауча да дрифтя в играта. И също съм почти убеден, че има по какво да работят върху управлението за дрифтове. Защото не от най-адекватните. Е, гледайте, топ. Малко прекалено много хлъзга. Айде да се връщаме. О! Уау! Окей! Това не го очаквах. Помислих, че ще ме телепортира. Това е много яко. Еха! Не ми дава да се движи, че бих се хвърлил тук, за да видя какво ще се случи. Айде ги професионалните дрифтери долу, които и те се шибат по пантинелите. Сега, големият въпрос. Как да си тръгнем от тук? Аз имам чувство, че ако съм без кит за дрифтове, ще дрифтя по-добре. Как си тръгваме сега от тук? Да не би да трябва вляза през тунела, за да се върна? О, не! Може би телепортът е насам някъде, тъй като преди не минах от тук. Я да видим. Или пък това е просто поредната дрифт зона. Да, по-скоро е поредната дрифт зона. А то не стига, че и толкова хлъзгава колата по принцип. Пък е и мокро отдолу. Майко мила. Олеле! Този завой беше перфектен. И сега какво? Oh, what the fuck? Защо тук имаше камък? Вече разбирам как трябва да се правят горе-долу дрифтовете. Добре. Това е нещо друго.
Разбрах каква е пипкавата част. Защо толкова много хлъзга? Тук вече двата пътя се сливат. Уля-ля, уля-ля, добре, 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 това ми хареса. Макар и да не беше толкова скоростно. Ето ги гадните NPC-та. Ние май стигнахме до краят на света отново. Да. Добре, бе. Аз искам да си ходя. Тук още разбрах как става. Просто натискаме Escape и се връщаме към града. Вау! Да си знаете, ако играете играта и да не се чурите като мен 5 часа. Надрифтихме се. Имаме кола за продан. Интересно, това съм го забравил. Добре, давайте да я пускаме тогава и да изкараме някой лев. Аз наистина, че миналият път я купих тази. Мога да я продавам за 356 000. Да изкараме малко лев. Фиат, имаме ли снимка на този фиат? Да, имаме. Добре, пускаме за продажба. И да отворим офисът, разбира се. Ние нашата кола дали я изцапахме на дрифтовете? Изглежда, че не. Окей, мале колко е пусто. Нямаме коли! Айде да пускат новият мап и евентуално да има повече коли. То най-вероятно 5 системата просто я няма, защото в този град тук няма магазин за животни. Нашият приятел от Junkyard-а не е докарвал нови коли за трошене. Окей! То се стъмни и клиент не дойде. Много интересно. Затваряме врати тогава и си отиваме да спим. Айде до сутринта. Това е първият ни напълно нулев ден. А днес имаме Car Market. Ще се харчат и изкарват пари. Преди това обаче да вдигнем малко, да изкараме малко експириенс. Значи преди да започна да чистя колите бях на 119, в момента съм на 158. 29 експириенс. Близо 30 експириенс съм качил от 4 коли. А тук имаме двама, които имат желание да купят колата. Този ми прилича на Байван. Я да видим кой ще раде повече. Оу, забравил съм да я зарадя. Демит, 272 000. Този иска да даде 273 000. Тази тук... 208... Охо, добре, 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 добре. Стой, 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 стой. Мога да ти я предложа за 303 000 и е твоя. Заповядайте и със здраве да си я карате. А така... А сега да изхарчим няколко милиона. Надявам се, да, че като знам последният път какъв късмет имах. Добре. Имаме отново същата кола с турска регистрация и едно прекрасно Ферари. Нека първо погледнем за колко ще ни го дадат. 264 000, което е много добре. А ние би трябвало да успеем да го купим за 243 000. Има ли сделка? Има сделка. Купихме си Ферари. Нека го лъснем още тук. Единствено трябва да го закараме на майстор. И този фиат за колко ще ни го дадете? Предния тук що го продадохме за 300 000, така че 166, мале скандално ниска цена. За 153 000 без проблем би трябвало да можем да го купим. О да, ще изкараме хубави пари и от тази кола. Може би ще направим два пъти на парите, които дарохме. Нещо друго скъпо тук аз обаче май не виждам. Между другото сега се сетих, че имам един голф, който би трябвало да е при майсторът. Така че, нека отидем и погледнем дали моето голфче е там. Айде! Тук влизам ли с дрифт? Не, то като няма дрифт, кит едва му върви. О, да! Ето го нашият черен голф. Черният кошмар. Забравих, че те имам. Съжалявам. Миличкото ми голфче. 12 000 за ремонт. Така. Тебе ще те направя дрифтерски голф. Този пък има клиент там. Добре. Ето тук, инсталираме ти всичко необходимо. Ще те свалим малко надолу. Ето така. Светлините ти са сини. Не, всъщност, както са сини, няма да ги пипам. Номер. Той в момента е с такъв, ама... Добре, добре, айде така ще го оставим. И джандите, честно казано, са му добре, така че няма да ги пипам и тях. Черният кошмар. Сега ще отидем да го пустим на някоя гонка. Така, да поправим и теб. Ферарито ни е готово.
Само да го пребоядисаме и евентуално някакъв тунинг да му сложим, за да му вземем повече пари. Това дали са го оправили с обръщането на колата? Не. Добре. Той има рейсинг кит. Няма това, няма това и няма това. И джантите са му покъртително грозни. Оле! То обаче май няма подходящи гуми за това чудо. А! Ето тези може би. Или тези. Те направо влизат в купето. Еми тези ще са. Ето така. Да. Изглеждат супер. Добре, време е да изкараме и малко пари от тази кола. 4.30, надявам се да дойде купувач. Да я заредим за допълнителен кеш. Сега, да штракнем една готина снимка. И цената, за която можем да я пуснем, е 471 000 долара. Мисля, че е топ. Няма да направя два пъти на парите, на които дадох, но пак ще изкарам доста. Тази е с турска регистрация, мали. Така, пребоядисахме. Слагаме и малко туринг. Това не ми дава да го сложа на тази кола, доста интересно. Всичко друго обаче е както трябва. И е време за продажба. Оу, как го вкарах само. Теб колко пари ще можем да ти вземем, след като сме дали 163 000 до момента? 322. Добре, с теб ще можем да направим наистина много добра печалба. Оле, аз къде го написах? Ето така. Първи клиент, тази бабка. Колко давате, госпожо? 305! Що за безобразие? Хвана ме алергията от вас. Искам 350. Даже 400. 338. Ами ти, господине? 370. Мама мия. Това значи, че за 400 би трябвало да се навиеш. Може би. Оу, да! Let's go! Топ печалба си направихме и сега всичко от тази кола ще дойде за нас. А то навън се стъмни. Дали ще мога с бързият гол да се пусна на гонка? Мале! Как чади отзад? Оле, GTR! Аз такова нещо защо не съм виждал да се продава? Или поне не си спомням. Така, айде първо ще се пуснем срещу тази за загрявка. За 1300, окей. Голвът ми е 2009, неговата кола е доста по-нова. Ух, на жената и стара горещо като видя черният голв. Хе-хе-хе. Палим. Мога да застана точно на линията. Така. 3, 2, 1. Малко измамих май. Айде! Мале, аз съм само до пета предавка. Ух. Добре, този голф определено не е най-доброто за тези. Аз си ми малко наказателно време. Заради това, че тръгнах по-рано. Много по-слаби са направили опонентите след апдейта. Видяли са, че е някакво скандално трудно. И може би с повечето победи, които правим, ще ни дава и по-трудни опоненти, не знам. Но голфа срещу GTR-а за 16 000... Ох... По-скоро трябва с супрата да се пусна срещу него. Нямам шанс с голфа, мисля, че... Едва 160 вдигнах. И много малко скорост имам. Айде на следващия ден ще отида. Лягаме да поспим сега. Изхарчили сме 400 000 и сме изкарали 704. А имаме цяла кола за продажба. Плюс аукцион днес. Още пари. Търкай, търкай. И ти трябва да трупаш опит. И аз това правя. След малко като вземем водостройка, ще чистим колите много по-бързо. За жалост обаче ни трябват цели две нива. Които между другото има някакъв шанс днес да мина. Така, давайте да махнем дрифт кита на нашата супричка. И да направим състезателна. Я да видим сега. Най-вероятно обаче нисанът няма да е там вече. И ще трябва да се пусна на гонка срещу нещо друго. Нека видим. Да, срещу BMW съм и то доста старичко, така като гледам. Еми жалко. За 250. Пу! А супрат имаш ти, най-вероятно от дрифтовете. За толкова малко пари дори не ми е тръпка, трябва нещо по-голямо. Аз сега направо ще го изям това, приятел. Айди, идвай. Мале! Малко се забавих в началото. О, този го чувам, че има и той нитро. Хе-хе. Съжалявам. 201 км в час, а той с 84 миля. Их, как ме яд за това, че изпуснах това добро състезание и за толкова много пари. Който имаше някакъв шанс да загубя, де. Чакайте да отворим, че аз чакам клиенти без да съм отворил дори. А, ето го първият. Добър ден. А, опитам се да вляза през стъклото. Много умно от моя страна. Още един идва.
Вие може да ми предложите 219 000. Оу, изобщо не ми харесвате. Бих ви посъветвал направо да си тръгвате. 222. Айде ти дай 230 и ти го давам. Въй, въй, от кога не си се къпала, бе? О, 259, мале, обичам те. Мога да ти кача точно с 20 000. Което значи 279 000. Въй, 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 въй. Какви хубави пари само. Красота. Почти 2 милиона и половина имам. А аукционът започва след 2 часа. Трябва да пробвам и да поиграя на новото казино, защото има някакви промени по него. Най-вероятно ще губя повече. Или ще печеля пък повече, не знам. Но ще видим след като свърши аукционът. Е, пипнал си се. Дай един билет. Така, започваме с първата кола, която най-вероятно ще бъде пълен буклук. Но, ванче, добре, но твърде малко пари за жалост. На тези километри определено някой би си го купил за собствена употреба, а не за продан. Единственото лошо е, че е със ръчна скорост на кутия. Айде де, айде де, добре, купиха го. Додж, отново, доста малко пари. Но има всички екстри. Знаете ли какво, нека си вкарам един додж в колекцията. Просто защото изглежда яко. Audi S4, оу. Това нещо по принцип мога да го вкарам в ретро колите, но не ми изглежда чак толкова ретро. И, охо, играем, играем, Ламбо, което е ретро при това. Красота, от това ще изкараме пари. Айде, дайте ми го. Ей, мале, колко му скочи цената. Аз ще направя ли печалба от тази кола? Моля. Добре, не искам да знам това ламбо за колко пари трябва да го продам. Може би 800 000? Какви екстри имаш? Малко. Но нямаш дръскотина. Окей, това е добре. Ами ти? И ти нямаш дръскотина. Окей, така. В такъв случай, мятаме те. В теб ще се повозим. Този пък има клиент. Темит. Добре, доджа просто ще си го държа в магазина, защото изглежда готино. Да има поне една кола, която да се върти. Ето така. И разбира се да изкараме малко опит от нея, като я почистим. Ей, майсторе, не идвай да ми крадеш опита! Мале, ти колко си мизерен. Всичко иска да вземе, ей! Защо обаче така бъгва, когато и направя нещо и спира да се върти? Тя пак спря. Оле-ле! Чудно. Всеки момент ще вдигна ниво. Този е приключил с клиента си и е време да оправи нашето ламбо. Я да видим. Турбо и рейсинг кит. Искам ли да знам това каква скорост може да развие? Знаете ли какво? Нека проверим. Може ли да направим някое състезание с него? Мале, да, това не е драг писта. Има завой. Малко го обрулих. Майчице мила. Добре, адски бързо е. Май ще направим едно състезание с него. По принцип, много ме е страх да направя състезание с него, но ще се престраша. За да се случи това нещо обаче, аз ще трябва да преспя, тъй като нямаме повече състезания за днес. Нека само го изчистим, за да мога да се възползвам от нощта и това, че ще се нацапа и скоро ще отключим теб. Така, отиваме да поспим. Оу, това е грозно. Пак имаме маркет, но малко по-късничко. Към който ще отидем ей сега, за да купим кола и след това отиваме на гонки. И чак след това ще продадем колата, която сме купили от маркета. Просто за да не вземе да затвори, докато се състезавам. Дигнахме 87 експириенс от търкане на коли. Защо не го знаех това нещо по-рано? Сега щях да съм макс левел вече. Добре, да видим какво имаме тук. Audi S4 за 230. Ала, ще го изям направо. Милото Ауди. Няма си представа какво ще му се случи. Той дори не иска да дойде на старта. Хайде бе, пич. Айде, залягай. А, със супрата вдигнах повече. Интересно. Аудито е на 55 км в час. Какво се случва? Супер слаби са ги направили. Няма да се лъжем. Трябва да си търсим просто бърза кола срещу нас. И да не се състезавам с кола за половин милион, която очаквах да бъде по-бърза. Аз трябваше първо до маркета да се хвърлям, а забравих. Нищо. Тъкмо сега ще пуснем ламбото за продажба. Е, шеф, отвори вратите. А, така. Мръдни бе. Мале, сгазих го. Зареждаме те догоре. Имаме те. И изкарваме пари. Колко обаче? До 827 000. Очаквах повече. Доста скъпичко го взех.
Но 300 хиляди не са малко пари, които мога да изкарам от него. Видим какво друго можем да открием. О, кемперче, ванче, още ванчета и ферари. Добре, ще се правят пари. О, той има обаче доста проблеми. Мога да сваля на 250 хиляди. Ето така. Давай ми го. Чудно. Мятай се направо за ремонт. Тази кола не съм сигурен дали съм я виждал преди. Fiat Mini. Не ще ми трябва, де, но просто за първи път май я виждам. То друго няма какво да купим от тук. Давайте ми по-скъпи коли, хора. Моля ви се, добавете новият мап и да има нещо скандално. Нещо за 1 милион. Аз имам между другото клиенти. Добре. Само един. Дано си донесъл и чувал с пари с теб. Защото тук ще хвърчат пари. По-скоро съм за не. Този ще му кажем да си ходи. Под 700 хиляди не мисля изобщо да се пазаря. Мале. Мале. Опа. Имаме клиент. Жена. Добре. Жените по принцип харчат повече пари от нас. Но тази няма да го направи. Май. Скоро никой няма да си тръгне с това ламбо. Сегашният клиент ще почака малко. Надявам се да не бърза, защото първо ще приключа с тази кола. Така, инсталираме всичко. И вече имаме две... нямаме две скандално скъпи коли за продажба, защото я ударих моята. Няма да коментирам. Двама са. И то близнаци. Оу, ще се карат за колата. Супер. Първият е готов да даде 675 хиляди. А другият... Крънзи. И двамата сте с крънзи. Няма. Ще се продаде, ако трябва след една година, но офертата, която вие ще ми предложите, ще започва от минимум 700 хиляди. Не ме интересува. Тос пък. Как взе някакъв клиент в последната секунда? Да. Един сблъсък минус 500 долара. Супер. Айде сега да не я удрям. Ако може. Така. Зареждаме те и сега ще те пустим да се продаваш. Само да видим новите господа какво желаят. Въй, този има три чайки на лицето си. 607 хиляди. Не ме кефиш, брат. Ти си за 500, ти още по-малко ме кефиш. Ти, господин бизнесмен, кажи ми, че носиш пари в куфърче. Еми, тримата сте, чао. Снимаме новата красавица в офиса и да я пускаме за продан. Тук вече говорим за доста по-малко пари. 508 хиляди. Бабките обикновено избиват рибата, така че да видим дали тази ще го направи. Дай си пенсията, бабо! Няма да си я дадеш. Окей. Осъзнавате ли, че ако на следващия ден никой не купи колите и има аукцион или маркет, ще падна под 1 милион в кеш и ще остане само имуществото. Тези двете само да ги паркира малко по-така подобаващо. Някой идва. Отново за ламбото. Това е най-вероятно последен клиент. И той иска да даде 644 хиляди. Не. Еми, за жалост, ще ходим да спим явно. Айде. Поне с толкова много коли сега, ще вдигам бързо експириенса, докато ги чистя. Гледайте, поредният минус. Изкарал съм все пак 229 долара. Не съм капо. Имам и сметки. Това не исках да го виждам. Колко са сметките? 100 хиляди? 87. Добре, по-приемливо е. Въпреки, че пак не са малко. Трябва да направят обаче някакви награди за дрифтовете, за определени точки, че да има смисъл от тях. Първите клиенти за деня. Тя тази малко е мръсна. Това там е чистача, бе. А защо не си дошъл да изчистиш ламбото? 660 хиляди, не. 673, вече отказвах една такава оферта. Добре, имаме двама за ферарито. 397, чудна оферта имам. И тук не вярвам да е повече, както предположих. На тебе го продавам. За 428 хиляди. Ето така. Ще си ходиш. Не, няма да си ходиш. Ще си ходиш с колата. Да, вие вече може да си ходите обаче. Приятел, какво ще правим тази кола? Никой не иска да я купи за парите, които аз искам. Не знам дали скоро ще дойдат клиенти, но нека скочим до казиното, което дори не е тук обаче. Малко се обърках аз. Точно дойдох ли? Давайте да я продаваме тая кола, за да не я мислим. Така,
И то двама даже, по едно и също време. Сиамски близнаци. Левият ще даде 530 хиляди. Малко ги разделяме един от друг. А този... Добре, айде, това е най-добрата оферта до момента, която съм получавал. Мисля, че мога да ти я пусна за 730 хиляди. И си тръгваш. И всички сме доволни. Така. Най-после, отървах се. И вече съм с скандално много пари. Тези 2 милиона и половина наистина, ако не почва да добавят някакви други неща скоро, аз няма какво да ги правя. Само ще нарастват и ще нарастват и в един момент просто ще стане безмислено. И това го очакваме. Я да видим сега какво става тук отзад. Добре. Тук всъщност аз не мога дори да седна да играя. А тук мога. Окей. Влизаме с 500. Така. 10. 19. Оставам. Бием ли те? Не. Чудно. Първа игра, първа загуба. Караме 1000. Ау. Дай карта. Няма да смея повече. Ще те бием ли? Може би. Yes. Айде. Добре. Минимум 20 000. Вай. Айде да играем на поедро сега. Имаме пари. Давай карти. Десятка. 18. Yes or no. За какво ме питаш? Така. О, да. Така те искам. Айде ще ги направим 650 хиляди и приключваме. Което значи, че трябва ето така. Красота. Много трудно ще ме бие. Добре. Не ги загубихме. Равенство. Трябват ми всъщност 4000. Което значи, че трябва с толкова да играем. Стига де! Много гадни карти. Бояваме. Залагай, Blackjack. Да беше станало един рунд по-рано. Готови сме. И това ще бъде, хора, за днес. Видяхте новият мап, подрифтихме малко, направихме хубави пари, купихме хубави коли. Понатрупахме някоя друга за лична употреба. Това не знам как го ударих току-що. Добре, че не ми взе демидж. И следващият път ще отключим новото умение за почистване на коли, което ще го прави още по-бързо. И да се надяваме до тогава новият апдейт да е пуснат и да има куп нови неща, които да правим като нови животни, нов мап и така нататък. Благодаря ви, че гледахте. Ако епизодът ви е харесал и искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.